Слава на Бога, братя и сестри! Днеска искам да прославя името на нашия цар на царете, защото той е жив и реален и заслужава да отдаваме слава на името му всеки Божий ден. Преди 5 години преминах едно изпитание, чрез което Бог утвърди вярата ми още повече, прибави вяра на вярата ми. Направи ме по-силна в Него, защото сами по себе си ние не сме силни, ние сме лъх, който днеска го има, утре го няма. И така една сутрин се събудих и се приготвих за работа, но изведнъж прониза ми нещо в гърдите, една болка ми прониза и нямах въздух. Въздуха не ми стигаше. Отидахме на лекар, взеха ме в болницата за 2 дни, за да видят за корона. Съмняваха се, беше по време на короната. Но нямах корона, изследванията бяха отрицателни, нямах корона. Но въздуха пак не ми стигаше. Почнаха да ми тъпчат с обезболяващи, малко отминаваше, но пак се появяваше тази болка, пак се появяваше това задъхване, не ми стигаше въздуха. Когато говорих много, нямах въздух, не можех много да говоря, защото нямах въздух. Така това продължи 4 месеца, 5 мога да кажа. Изследваха ме, нищо ми няма, а всъщност нямах въздух, състоянието ми се влошаваше. Изпратиха ми на рентген 3D или 5D и установиха, че имам гралоном белия дроб, че имам плеврит лека форма, но още не искаха да правят други интервенция, смисъл операция, казваха нямаш нужда и гледаха с лекарства да мине всичко. Те следяха състоянието ми, но то се подобряваше, пак така ставах лошо, зле. През цялото това време, което откакто започна до вече 5-я месец, 6-я, аз бях постоянно поспешно. Постоянно в спешното отделение, постоянно линейки, защото бях много зле с въздуха. И така видяха, че този гралном расте, което не беше добре. Почнаха да изповядват там лоши болести, да се съмняват и поискаха да махнат гралнома, да видят какво има. Направиха ми биопсия на белия дроб, направиха ми биопсия на плеврата. Но деня преди операцията аз почнах да звъня на всички познати, роднини, сестри в Господа, защото усещах, че си заминавам. Усещах, че аз няма да се събудя от тази операция. Човек преди да се замине, той усеща. Бог му дава да види, че си отива. И така стана и с мене. Исках да чуя всеки един, защото това си мислих, че няма да се събудя, че няма да видя близките ми, няма да видя сестрите ми вече, роднините, познатите. Но плана на Бог е бил съвсем друг. Той ми даде още дълги години живот да го славя и да хваля името му. Вече в деня на операцията, защото вънка беше мъжа ми, децата ми, но те не можеха да ми помогнат. Те искаха да ми помогнат по някакъв начин, но няма как. А само Бог може да ми помогне. И така, брат ми и майка ми бяха в България, ние бяхме в Германия по време на това изпитание. И вече подготвиха ме за операцията и аз се молих и казах на Господ да ме хване за ръка. Аз го хванах за ръка и той да ме хване, за да мина с него през тази операция. Защото имах усещане, че ако не съм с него, аз няма да се събудя. Наистина той ме хвана. Операцията беше 3 часа. Тази ръка така беше. Аз се събудих, вече бях в будно състояние, минал пойката, а моята ръка все още беше така. Който е минал операция, знае, че когато имаш опойка, ти спиш, тялото ти е отпуснато, няма как да държиш така ръката на Господа. Тази ръка няма как да седи свита. Другата беше отпусната, а тази държеше Исус Христос за ръка. Исус ме държеше за ръка. И така, братя и сестри, благодаря на Бога, че това, което е било, Бог промени диагнози. Аз нямах нищо в тези гралноми, нямаше лоши болести, имало само вода, имало е течност.
Но Бог позволи това да стане, за да видя силата му, да видя славата. Бог се прослави в живота ми за още пореден път. Много свидетелства, много чудеса е правил в живота ми. И това е едно от чудесата, което е правил. Плеврита беше лека форма, отиди си, няма помен от него. Белият дроб ми е добре, дишам дълбоко, дишам добре, дори гласа ми стана по-висок. Нямах такъв голям глас, понякога се усещам, че хваля Бога с висок глас, че говоря на високо, а преди нямах такъв глас. Толкова дълбоко дишам, защото Бог ми даде от Неговия въздух. Така насърчавам и вас, през каквото и да преминавате, знайте, че го преминавате с Исус Христос. Не ви помага лекарите, не ви помага лекарствата, а Господ ви помага. Неговата кръв, животворяща кръв, тя дава живот. Неговия въздух дава Бог. Той е вложил от духа си в нас и затова иска да го следваме, иска да му служим. Бъдете благословени, братя и сестри. Искам да кажа, че няма нищо невъзможно за Бога, да уповаваме само на Него. И тези, които още не знаете за Бога, още не сте го срещнали, не сте го познали, само сте чули за Него, знайте, че Бог е царя на царете, че за Него няма невъзможно няма за Него. При Него всякаква диагноза, каквато да е, Бог променя. От зло към добро, от болест дава изцеление. Следвайте Господа, славете името Му и вървете в Неговия път, защото Той е пътя, истината и живота. Бъдете благословени!